como é coisas. Благодаря на всички, на всеки един по-отдално за посещението. Много ме благодаря. С Иван Ландев ще се опитаме. Добре. Миналата година, мисля, че беше април, май, се спомням точно месеца, в един разговор с нашия любим писател, той каза, абе, пиша нещо, ама не знам кога ще стане. След което аз ми се обади втори път, трети път и така, айде до година. До година живот и трябва да е. И ето че тази година дойде и сега ще имаме удоволствието и радостта. Точно той да бъде днес като при нас. Отварям само за секунда и прочитам нещо, което страшно ми хареса. Написано естествено от Иван Теофилов. Животът ми мина в очакване да се случи нещо нормално в тази страна. Но всичко свърши чудовищно, безпардонно и сякаш на пук. Като че ли злото е най-желано, немилостиво насаждано и едва ли не превърнато в идол. Иван Теофилов. Срещу него седи Иван Ланджев. Това е Иванинци. Днес ще ви разкажете много важни и интересни неща. С Иван Ланджев ще се опитаме да ви представим книгата. Иван е за мен един от най-интелигентните сестранни съвременни поети. Казвам се странни, защото това има великолепни текстове, изкуствоевски, обществени и политически. Иван е завършил културология и философия и още на 28 още като е бил 28 годишен или 29, да не сбъркам, става доктор по филологически науки с едно темпераментно изследване на късния Толстой и беше поканен да участва на един световен семинар, посветен на Толстой в Русия. Но първо, за добро настроение и защото сме на морето, нека да чуем една песен по мой текст на един от най-прекрасните хора, с които съм общувал, композиторът Георги Генков, в изпълнение на Камелия Тодорова. Добър вечер и в момента песента на Камелия Тодорова, песен за синия балон, тъй като няма носител за диска, който Иван подготви, ще я пуснем от телефона ми през YouTube, ще използваме това чудо на съвременната техника и остава се надяваме никой да не пише през това време. Horizont и любовта ни.
е струпване от гледни точки. Марио Луци. Предизвикани записки. Писането на поезия е самотно занимание. И това, което се опитвам да извлека и пресъздам от живота, се дължи на съзнанието за тая моя социална крехкост. Младостта възприемам и присъствието си в литературата малко като шоу, като всеки млад човек, и мен ме владееха шумните общувания, а тогава те бяха в повече. Владееха ме в изобилие измамните неща, показът, похвалите, самодейността, т.е. дяволското в нас. Но когато всичко това отиде по вятъра и се събрах в себе си, вече знаеш, че писането на поезията, на поезия е историята на живота като лично преживяване, че мога с повече воля да превърна житейските си преживелици в градивен материал. Или както ни подсказва Абдайк, най-важното за писателя е да може да овладее собствения си образ, зависим от действителността, от хиляди случайности. Графините са хаптипе с множеството архитектурни издържани къщи, беше завоювана територия на заможните публичани. Като малък обичах да се штури из кръвините му, да си набелязвам то една, то друга къща и да си въобразявам, че обитавам техните таинства и изпитвам райските им съблазни. Младежките си години, когато започнах да пиша и влязох в кръга на пловдивската бухема, имах възможност да посетя някои от тези изкусителни имения, да се убеда в тяхната уникалност. Там, из горните скатове на хълма, стърчи и днес онази странна, изцяло каменна къща, имитираща замък, където от години живееха под найем забавните възрастни сестри Мила и Невена Балтови, известни с прозвището графините. С Иван Андонов, един от първите ми пловдивски приятели, с когото ми свързваха театрални мираци, им ходихме на гости. Памета ми неизличим атмосферата на този дом. Просторната стъмена белота на салона, с позиращата извивка на вътрешното стълбище и проникващите цветове на картините от великанските стени. И сред нощните ни беседи, край дългата дъбова маса, с колебливата светлина на старинните свещници, метафизичната меланхолия, изписана върху лицето на мълчаната Мила и доминиращото сладкодумство на Невена, художничката с впечатляващ интелект и своеволен нрав, оня пленителен дух на къщата, който ги правеше да изглеждат странни и който непрекъснато произвеждаше у нас магнетичното желание да ги търсим. Бяхме до суш като влюбени деца в привлекателните им особи. Графините, някогашните звездни емблеми на града, началната магика на проглеждащите ни за изкуството си дева. Тази знаменита двойка. Повече от 6 месеца чаках Жоро Слово да нарисува корицата на книгата ми «Град върху градове», която и без това цели 7 години обираше пръхта и с рафтовите на издателство Христо Геданов, та след дарената най-сетне благословия книгата да тръгне за печат, това негово протакане ми беше дошло повече. И една сутрин не издържах и някъде към 10 часа взех влака за Пловдив. И от гарата кукнах направо към небетепе, изкатерих стълбичката за църквата Света Марина и нахълтах двора на старинната къща срещу хода на театър, която Слома обитаваше. Почуках на пълната врата, никакъв отзвук. Почуках пак и още не знам колко пъти и отвътре зашляпаха с чехи. Вратата се открехна и на прага застана помощница Катя Паскалева. Виждайки нестрешното за оправа косата си, втурна си с привичния си маниер, силно ми обгърна с ръце и разцелува. Влизаме, отпускам се в едно кресло в вестибюла
и Катя се провика. Слонат ли имаш гост, додавайки. След голяги, нали знаеш как е, легнахме се късно и се така припряме. Извинявай, ама ще ида да си метне една рокля, отгоре една рокля. И отиваме при архитектите, нали нямаш нищо против. И хвърто в насрещната врата. Докато чакам слона да се появи, оглеждам обстановката във вестибюла и погледът ми попада на разтворен кашон на пода с няколко натъркалени празни бутилки. Поглеждам часовника си, минава 1 часа и ето го изжори огромен с чаровната си бебешка усмивка. Ръкува се и сяда в съседното кресло. Махмурлука е още на лицето му. Извинява се за забавянето на корицата, до ден 2 и имаш обещавам и се захваща да говори за стиковете ми, обичал да ги чете преди да почнеш да рисува. Фразите му са кратки, съпътствани от дълги паузи. Не е много поговоренето и непрекъснато се усмихва наистина с едно абсолютно бебешко, штръкнало като корелце, стисване на устните. Очите му също се смеят, целият той, Жоро Слона. Изведнъж атакмената Катя рязко влиза и делово заявява, хайде ставайте, тръгваме. И вече сме в бабчето в дома на архитектите. От стените ни се хилят множество шалшови рисунки на Борис Димовски. Наскоро от пловдивския поет Йордан Велчев научих, че новата съдържателка на палчето го била замазала, горкия Димовски. Ни го щяха на този свят, ни го щят и когато е на ония. Настроено ми се приятно, какво ще си поръчаме карначета и водка, разбира се. Разменяме си стандартните въпроси, какво много има при мен, какво пише, ходил ли съм скоро на театър, на изложба, а при тях какво. Прибрали са си от Добрич, иначе хубаво им било в театъра там, защото са били заедно. Но си е далечко, казва с кипрещо премигващи очи Катя. Сега си установила Пазарджийския театър. Ей, къде е? Доволният театър е имал добър състав. Идвали той в режисьори, Леон Даниел, Вили Сенков. Пък и Жоро си в своя седа, спокойни. Целият е вдаден в работата си. Подготвя нова изложба. Знаеш какво е. Гледам ги. Толкова обикновени, толкова непринудени, естествени. Сякаш нямат нищо общо с онзи огромен талант и онзи неизчерпаема творческа енергия, която притежават. Катя Паскалева, тая стихия в театъра и киното и този гениален мълчаливец, този фантаст на изящните от духотворени цветове с чудовищното прозвище Слона. И сега, като дар от Бога, съм в приятно общение с тази знаменита двойка. Тичат с колелета, Катито и Джоли, вятъра ли гонят те с дечица луди. Имаше такова стихотворение от Дора Габе. Кротнали, умълчани, не правят никакъв намек за тегодите си. Нямат никакво оплакване от живота. А така ли е? Така ли е? Забелязвам, че тя му погалва ръката, че той отвръща се ефективно извън от погледа. Чашките се роят, вече почвам да имитирам пиене, но те не. Куковичката е едно и раззад с натрупано часовниче на табара се обажда полунощ. Кога е станало? Хайде да ставаме. Още, още малко. Още по едно. Дадената словна дума наистина се оказа дадена дума. Хвърлим камък. Само след дни от издателството ми се обадиха, че корицата е предадена и книгата вече е в печатна. Пловдивски фрагмента, понеже съм от Пловдив. Кераца. Едно от любопитните хобита на видния пловдивски художник като нас Галицки беше издирването на картини от незавърнати или забравени художници. Още ми е в ума онова неудържимо възхищение, което го бе обзело от докосването до творчеството на старата пловдивска художничка Кераца Веселчева. Седяхме на една външна маса в ресторант Пловдив и афектираността му от Кераца постепенно наделя. И Осана
само той да говори. Възбуден и отрависто му лъч. Колко несправедлив е живота. Тук бърборим, жестокулирам и шумим, без да предполагам, че там някъде съществуват с десетилетия невидяни прекрасни картини. И край тях една многолетна жена неустъпено бодува, обладана от немота. Достолепна, деликатно състарена, с изострено лице и дълбоки уморени очи. И той се опитва да я окуражи, да я внуши колко е важно за нас, докато тя заслушана го гледа и по лицето й минават само мигновени трепети на усмивки. По някое време става, разтваря разбогните дъщени крала на висок стенен долап, за да вземе нещо, изненадваш от долната му полица лъсват два човешки черепа на родителите, предпочитала да се пренея, отколкото да тъна с земята. В някакви е такива необичайни щеки потекло от скуването му и така е оставила сдържана с поведение, изразяващо бездната на един с години изварган безкрепен живот. И до сега не знам защо това масково възхищение ме преследва и дали от съпричастност или от несъзната необходимост написах това. Биографична справка. Кираца Висулчова е родена на 7 април 10-та година в село Несторово, Егейска Македония. Проваляне на бежанските вълни семейството ти се установява по мои. Следва Софийската художествена академия при професорите Стефан Иванов и Борис Митов. Изпитва силно влияние от Николай Райнов, с когото си кореспондира. Прибивава и участва в художествения живот на Париж. Посещава Италия, Гърция, Полша. Дългогодишна гимназиална учителка в Пловдив. Злато Бойжиев е съхранил лика и в един от най-значимите си портрети. През чистката след априлския пленум е изключена от Съюза на художниците. След промяната отново е приета. През 1996 година се заселва в Скопие. Умира на 13 януари 2004 година. Творчеството ѝ се съхранява в Македонския национален музей в Скопие. Подписва картините си на латиница Кераца. Спомням си как в наплива от минувача по главната улица на Пловдив, често изпъкваше сакатата, тропаща с неизменния си бастун, но винаги достолепно изправена фигура на гениалния Злато Бояджиев, предложението изсушената си като чива съпруга или от меланхолично зареяни си син Георги Бояджона, също художник, на когото симпатизирах и посещавах в ателието му. При всяка наша среща големия масло издигаше бастуна с титаничен, но окаяно нестабилен жест и разгневено изсипваше на затруднен, неразбираем език някакво свое недоволство, което придружаващия го обобщено ми превеждаше. Обикновено Злато Бояджиев настояваше да напиша нещо за нещо, което е несправедливо и трябва да получи публичност и после това беше инстинктивната му реакция към мен, знайки за литературните ми занимания. Сега искам да дам думата на Иван. С него почти не сме разговаряли за книга, само днеска нещо говорихме, но често се отклонихме в други посоки. Така че ми е интересно данес вас да чуя мнението. Да, това беше наш умишлен ход, да не се готвим предварително, да се получи непринуден разговор. Помня преди две години, когато Иван Теофилов спечели наградата на Полония, представяхме отново тук книгата му Събрани стихове в последния живота и аз дойдох, както подобава, подготвен с текст, зачетен, не литературовецки текст, тъй като смятах, че така е редно да се отдаде дължимото на големия поет. И другата причина беше, че аз, трябва да призная сега, аз се страхувах от това да не изглежда фамилиарно. Фамилиарността ме отвръщава, мислях да е безвкусна. И аз наистина се бях притеснил и направо оплашил, че ако си позволя просто да говоря, няма да звучи сериозно. Сега обаче случая не е такъв, доколкото
Е, обратното, аз не мога да си позволя да чета литературоведски текст за тази книга, тъй като аз преживях тази книга дълбоко лично. Само по себе си това още не е интересно и не е атестат за нищо, какво като съм преживявал лично. Всеки читател ще е преживял лично. Това е идеята на всяко завладяващо четиво. Но не мога да пред аудиторията да се правя, че не съществува връзката ученик-учител между нас и че формиралите се в последните 5-6 години отношения помежду ни от деня, в който много ясно си спомням първото си гостуване в апартамента на Иван Теофилов, когато плахано занесах ръкописа на моята бъдеща стихосбирка и чаках да чуя мнението на големия поет, изпълнен с притеснение. От тогава това се превърна, може би, в най-чистото ми литературно общуване. И това има да каже много за чисто човешката фигура, извън цялото литературно наследство, за чисто човешката фигура на Иван Теофилов. На фона на огромния си колосален авторитет в съвременната българска литература, той те кара да се чувстваш напълно естествено и непринудено като негов събеседник. И именно така, като събеседник, читател и почитател на Иван Теофиловото писане, мисля, ще разговарям с вас за тази книга, за начина, по който я видях. Тя ме заинтригува много повече в своя естетически, етически, дори ако щете метафизичен контекст. Защо казвам метафизичен? Защото най-главният проблем, който разглежда тази книга, е естествено проблема за времето. Каква стратегия да се изработим, да се справим с времето, в случая на Иван Теофилов, чисто биографично, как да се справим с това грозно време, в което той е прекарал огромна част от живота си. И книгата, която само в началото създава иллюзия за хронология, а всъщност читателя ще види, че тя следва много така непринудена формула и динамика. Всъщност формула ушки му отсъства. Започва се наистина с детството, юношеството в Пловдив, с студентското пребиваване в София, първите квартири и така нататък. Обаче после стават едни внезапни скокове във времето. Редуват се по-пространни пейзажи на места, като да речем Недковата къща или удивително точни завладяващи портрети на ключови фигури в българското изкуство. И след това най-ненадейно серия от фрагменти. И точно тази непринудена динамика характеризира цялото четиво и го прави толкова лесно и бързо за четене. Обаче, наистина, основният пласт, който тече под очевидното, под тези редове, е каква стратегия всъщност се измисли Иван Теофилов, за да се справи с това тежко, счупено време. И на мене ми се струва, че успях да намеря още при първия прочит няколко подстъпа точно към това, за което говорим, директно от книгата. Ще си позволя да ви ги прочита, те са съвсем кратки изречения и не се съдържат точно в тези портрети, за които по-късно ще стане дума, а в афоризмите. Ще ви прочета нещо. Така, 129 страница. Четем. В моите стихове миналото играе съществена роля, защото още с раждането ми съм бил обгърнат от миналото на моя роден град. Че какви бяха детските ми игри, неспирани пътешествия и скалния релеф на тапетата, с обаянието на възрожденската архитектура, с кълдеремите, с руините и разкопките, с разпадането ми от тях въображение. Днешното време е, мисля, че всички можем да се съгласим, уви време на до голяма степен на self-help културата и литературата, която проповядва яростно, че трябва да не се живее с миналото. Трябва да правим всичко възможно, да скъсаме с миналото, да живеем в настоящето, миналото не съществува, то не ни засяга и прочее, много прагматичен подход. Обаче поезията е точно обратното на това self-help. Поета по необходимост и по неизбежност живее много повече в миналото, отколкото в настоящето. Миналото е градивен материал. В известен смисъл добрият поет е шампион по носталгия. Без миналото поезията на поетиката на Иван Теофилов нямаше да бъде възможна и какво по-наистина удачно място можем да си представим за формирането на поета от Пловдив. Наистина град, в който терасирано се разполагат исторически и културни пластове, един върху друг, един върху друг. Именно така се формира подобен вид мироглед.
всъщност отказа от това да живеем с миналото, не само не е градивен, но и той ни доближава до животното. Човек е способен на такъв тип авторефлексия, на истински творчески живот в миналото си. Отсъствието на такава рефлексия ни връща еволюционно назад, според мен. Тоест, единствено през поезията сме способни да отговаряме в действителност времето. Тук обаче се изпада в една много лесна клопка, която много по... огромен процент от по-низките поети изпадат в нея. И тя е да остане в плена носталгията. Да използваме го служливо като патерица, т.е. страдалческия патос. Това в тази книга отсъства. Няма да видите поплаци, няма да видите филипики, хулителства дори, чето режима. Няма да срещнете нищо обвинително. Напротив, очудване ще видите, че има голяма доза хумор в това, което се описва. И поне това, което мен ме впечатлява изключително много, отказа, радикалния отказ от това субекта, живял в подобно време, да се приеме за жертва. В това отношение Теофилов е много близък с един от големите поети, които превежда към неговото име, ще се връщаме да полагаме по-нататък тази вечер, защото последната част на книгата е поместен и превод на поемата. Има наговор за Йосиф Бродски, който също, знаете, има една известна реч, която се вържа от 1988 година в Мичигански университет, която казва на студентите, каквото и да става, не си приписвайте статута на жертва. Никакъв случай не бъдете жертви, не обвинявайте времето, в което живеете, не обвинявайте родителите си, расата, детството и прочее, и прочее. Защото това вдига от вас отговорността и желанието за промяна. Мисля, че в известен смисъл това е естетическото и етическото кредо на самия Иван Теофилов и фундамент на неговата стратегия да се справи с това престъпно време, в което е пребивал. Той отказва да бъде жертва. Едно от любимите ми стихотворения на Иван Теофилов е озаглавено за стоицизма на децата. Там имаше следното двустишие: да знае правотата им ранима, че жертви няма, жертващи си има. Жертви няма, жертващи си има. В спомените на Иван Теофилов никога няма да го видите в светлината на жертва. А предполагам, че и аз и по-голямата част от вас тази вечер, запознати с чисто биографичния факт, много добре знаем, че ако той реши да говори за това, има доста какво да ни каже. Той обаче се отказва от това да говори пространно за спирането на пиесата Поета и планината, за други преживявания от живота си в много по-тъмен и страдалски контекст, от който той избира да ни покаже. Той демонстративно отказва да говори за това и настоява да ни каже: живота си е мой. Колкото и да ни колективизираха и дресираха, все пак животът си беше мой. Според мен това е именно в най-синтезиран вид решението на проблема с времето. Колкото и да ни колективизираха и дресираха, все пак животът си е мой. Ще видим, че тази максима Иван Теофилов преследва и житейски, и творчески през годините. Не е случайен факта, че то обитава най-различни и житейски квартири през студентството, за което ни разказва от идването си в София, в НАТИС, следването в НАТИС, който тогава се отличал Държавно висше театрално училище. Да. Всъщност обаче по-интересното е, че това номадство, това постоянно пребиваване в различни квартири се осъществява и творчески, и естетически. Той търси, простете ми лесната метафора, ги наречен такива квартири на смисъл. И той намира такива. Една от тия квартири на смисъл е пребиваването му в театър. Може би неговото любимо време. Поне като сме си говорили, той ми е доверявал, че с най-голямата плота си спомня за годините прекарани в театър. Друга такава квартира на смисъла в страни от идиотизма на времето е неговата преводаческа работа. Убежището, което намира в преводаческата работа,
огромната полза, която тази работа му носи в собственото развитие като, като творец. Той ми призна днес на обяд, че всъщност преводите му на Иван Бунин са издигнали него самия като поет. Макар и там да има какво да се каже, ако, ако човек решава да се припише статута на жертва, защото ръкописа на, на преводите на Иван Бунин, които Теофилов е, е направил, стоят 12 години в издателството, преди да бъдат публикувани. След което вече се издават и печелят престижни награди. Искаше ми се да поговорим с Иван именно за намирането на тия оазиси на смислено съществуване, тия квартири на смисъл в, в, в биографията му. Той свързва и портретите на, на, на любимите си близки хора в изкуството тъкмо с тези занимания. Има изключително завладяващи портрети не само на поети като Иван Пейчев, като Христо Фотев, като Иван Методиев, Николай Кънчев, и още в тази книга, но особено интригуващи са портретите му на някои от нашите най-големи преводачи. Вътре има наистина завладяващи страници за срещите му с Георги Мицков, с Стоян Бакърджиев, с Григор Ленков също. И като първи така, по-странен въпрос ще ми се наистина да чуя повече от Иван за това, за какво го привлече към преводателска работа? Дали е било, дали е било средство и начин да, да намери нови вдъхновения за собствената си поезия? Или по-скоро идеята за мисия да покажем на, на, на българския читател неща, кои, от които той е бил ограден, имена, които не са присъствали? Какво те свърза първо с Бунин и как започна с, с превод? Беше съвсем случайно. Просто Стоян Бакърски прочете 200 кътворения, като бях предал в Бунин. И веднага ме замъкна в издателството и за моя изненада отидах долу. Обаче се оказа, че Бунин по това време минаваше все пак за враг на народа. И превода предстоява в издателството цели 12 години. И по някаква случайност 79-та година беше изпратен в, когато беше в Русия, почнаха да го приемат, да приемат Бунин, беше изпратен в Литературния институт на това заедно с Прожа, защото там имаше едно издателство, което печаташе на чужди езици, на български, примерно. И така, имаше, имаха някаква такава възможност там да така, но имаха, имаха някакви бележки много върху прозата, а за стиховете бяха без никакви така, без никаква критика, напротив, даже много похвално беше такова и тогава ми извика Божедар Божилов, още беше директор на издателството и ми каза, че книгата ще трябва да печатат. Но стоя цели 12 години. Всъщност Иван Теофилов е от малцината, които се солидаризират с мнението на същия този Бродски, че Бунин следва да бъде по-ценен като поет, тъй като масовата рецепция за Бунин е той да бъде ценен първо и най-вече като балетрист. Бродски се обявява срещу това и казва, че Бунин трябва да бъде отново припознат като поет и благодарение на преводите на Иван Теофилов ние познаваме въобще Бунин като, като колосален поет. И наистина можем да открием родствата между поетическия език на, на самия Иван с, с езика на Бунин. Казвам, че има такова родение в поетическия език. Да, да, имаме. И за мен преводачеството е много важно нещо, ако един поет се е с това нещо, но според мен е, и то е особен дар според мен, защото то е малко актьорски дар. По отношение на, на това трябва да, да знаеш как да се превъпотиш в това и според мен не всеки поет би могъл да бъде добър.
някой път преводача без да е поет, превежда той по-добре. Исках да попитам и нещо друго във връзка с, с портретите в тази книга. Да. Тази книга безспорно има, очевидно има биографичен характер, но тук има една любопитна особеност, една отлика в полза на тази книга пред други жанрово подобни книги. И тя, че на биографията се гледа изключително и само през другите. Тоест тези спомени на Иван Теофилов, забележете, не са суетно вглеждане към себе си, в огледалото на миналото. А са изключително през призмата на ценни негови общения и приятелства. Тоест това е биография наистина през другия. И ми се искаше да ни разкажеш малко повече за това. Аз се опитах да намеря общия принцип, който обединява всички тия твои познанства. Начинът по който си се сприятелил с тези разнолики хора на изкуството. И ми се струва, че всъщност общото е това, че ти си оценил в тях дарата и таланта. Целта ми беше не да правя доста е биографична книгата, без да искам. Но фактически това е чрез срещи и творчески така взаимоотношения с други хора. Цветан Тодоров, с който бяхме приятели преди той да замине за Париж, има един много хубав една много хубава мисъл. Човек не съществува без погледа на другия. Мисля, че в тези неща има нещо такова. В смисъл не лично мое. Аз не обичам много да се изтъквам. Но чрез другите просто така съзнавам и моето битие. Така, нека да продължа малко да така. Искам да припочта само такива малки неща. Разбирам писането като активизиране на зрителната памет и владеенето на езика, но и на някакво магическо основание. Поезията трябва да следва само живота на душата, преизпълнен с дълбоки процеси и преживявания. Друг път няма. Всяко талантливо произведение е авангардно. Добрата поезия има от собствено излъчване и няма как да се сбърка. От всяко поколение оцеляват малцина. В едно писмо до пребиваващия в Париж Николай Рилев, Димчо Дебелянов описва омагясаните кръгове на туристо действащото аматьорство. Ще видиш някой вестник дават съдържанието на някое списание Просвета, стиховето Арнаудов, Дринов, Неволен. Българска сбирка, стихове от Неволен, Дринов, Арнаудов. Но в край на краищата поезията остават само Лили и Дебелянов. Когато писането е на нивото на Ингер Кристисен и Смил Кадере, на Наблиса Томес Транстрюмер или Омосов, има ли значение мащаба на страните и езиците? За културата си ни не съм песимист. Въпреки неогледната ни политическа и социална картина, колко динамични имена, сума и таланта си непрекъснато ни изненадват и тонизират. Толкова бях обзет от фикс идеята за хармоничната личност и превземките по пророчицата Ванга, някога домогващите си интелектуалци до завона на властта, че и до днес горките не могат да се измъкнат от тези си правички. По телевизия, радио, преса, докъдето се да борят, пак хармонични въздишки и пак Ванга на възбок. Каквото съм направил, каквото съм видял, съм видял. Каквото съм казал, съм казал. И дори да съжалявам за нещо, след като не се е случило, има ли значение?
в един от почивните дни през месеца на българската култура в Кайро, април 1970 година, с част от артистичния състав съм в музея на копското изкуство, разположен в горната част на реставрираната крепост от времето на император Траян. Непоносима горещина, градусите вън и вътре са над 40, с ново мърдушен край експонатите и неволно отмесвайки поглед, виждам закръглената оперна певица Мария Бохачек да пъхти и крачи неориентирано с разтворен чадър из залата. Още в първите дни от пребиваването си в Кайро усетихме, че Египет късо обвързано със Съветския съюз. Усетихме го по неприветливите обноски с нас. И с пазари, и магазини, дори в хотела, в който бяхме настанени, бъркайки говора ни с руски език, непрекъснато срещахме иронични усмивки, умишлени спънки и даже подвиквания. Така се случи, че на третия ден от престоя ни пристигна и американският президент Ричард Никсън. Кортежът с високия гост минаваше по улицата пред хотела и на стъпилата навън Орелия ме пренуди да отворя прозореца. Гледката от шести етаж беше потресаваща. Улицата от край до край се беше превърнала в зрелище, възкресило обърнато поклонение в Мека. Сгорал от дигнати ръце и ураган от викови Никсън, досъщ като Аллах. Бях се озовал в една затънтена покрайна на Кайро с гъсте редици от палми по брега на Нил. В мътната шира на могъщата река се носиха като на сън рояци до потопни плътноходки с груби, удърпавели платна и неясни развижни штрихи на хора. Невероятна гледка, имитираща сякаш някакъв праисторически феномен. И ако наблизо авангардният мост на Густав Айфел ни налагаше така мощно цивилизованото си съоръжение на реката на подобяващо парижската кула в хоризонтално положение, само бих се почувствал като персонаж от митичните времена на Тутанкамоните. Мумиите в музея на египетското изкуство в Кайро се съхраняват в отделна херметическа затворена зала. Туристите влизат на групи по 10 човека и за 15 минути стават заложници на това парадоксално зрелище. В една такава групичка и аз бях един от тези заложници. Следвах смирено бавните предвижвания край съклените хранилища, за съхранени или повредени тела на хилядолетните властници. Владееше ме някаква неясна, дезориентираща смесица на чувства, предизвикана от гледката. Имаше нещо магнетично и в същото време родливо в тези умалени куклински подобия. И трябваше да превъзмогна това натрапчиво усещане, за да гледам нормално експонатите. Единствено от напълно запазените мумии на Нефертити и Рамзес III бях добил по-ясна представа за тези пра съществувания. Макар и увехтели спасените кърдрици, птичите зеници из осмия нос на знатната дама издаваха строга красота, виталност и достолепие. Широкото овално лице на фараона с повдигнати вежди пък говореше за човек с весел нрав, а може би и за голиджия. Предположение, които не засягат никого, а най-малко хилядолетните покойници. Те и сега лежат безответно с съкнените си обежества, напълно предадени на милиони погледи и милиони съществувания, тълкувания. В същия основен ред до 10 човека за същите 15 минути. Когато ми се случи да гледам по телевизията цвилищата тръба
Кула, който направил Коля си сенатор. Не бих могъл, въпреки настъпилата аномалия сред промяната, да се откъсна като милиони мои съотечественици от орбитата на българския свят. И не защото ми липсва решителност, а защото ми допада гравитацията. Цял живот Хулио Кортесан е бил с лице на юноша и само мигове преди смъртта му, починал на 69 години, пред очите на неговите близки, косата му внезапно побелява, лицето му изведнъж се застарило, сякаш е искал да възпроизведе вихъра на житейските си премеждия и да установи реалната си възраст. Според Боркис, обезсмъртяването преживи на нечи творчество и предръцъдък по простата причина, че ние нищо не знаем за бъдещето, освен че ще се различава от настоящето. Доктор Живаго, изключително свидетелство на събития с неподправена сложност и хипнотизираща емоция, която не се стара и да тълкува, а само заразява, втрещява и очудва. Колко могъщ, атрактивен и всеобхватен е Омер след първите патетични страници на Илиада и какъв пренаситен източник на знания за съдбовните ни перипетии се е хата на тези рояци на стръхнали саги на античността. На човек му е страшно да проникне по-дълбоко в себе си, в унас е своя забранена зона, която се избягва да прекрача. Чехов, цял живот, капка по капка, изсвежах робското в себе си. Има мъчителни моменти в късната възраст на човека, когато силно усеща съжаление и ужас и се чувства напълно безпомощен, сам, съвсем сам. Биологичното време е жестоко и безпощадно. Задължително по времето на Данти е било да се създават творби, които могат да се преживяват на няколко нива. Но днес подобен творчески ангажимент е невъзможен. Културата ни е зависена от свръхпритрупаността на света, която значително е притъпила и ослабила сетивните способности. Средновековната култура е изцяло рационална. Всички теологичните и светските средновековни форми са строго подчинени на алегорията, а самата тя е някаква свръхнационалност. Изкуството на 14 век се откоряват с ярко защитените стойности на новия свят в Чосеровите кентърберийски разкази. Сърска е последната възхвала на новата градска култура в Декамерон на Бокачо и с въвеждането на третото измерение в живописта са дало безгранични възможности за нейното развитие. Така до днес до нас е достигнал този невероятен изблик от комични ситуации в изображение живот на италианските републики, както и липсата на каквото и дебело целомъдри в отношението на английските търговски среди. Не без основание популярния израз сладостта на живота от френското фаблио се е превърнал в синоним на този изкрометен век и развихния интерес към всичко човешко в него ни изпълва с дълбоко удовлетворение, че можем да го усетим по-цялостно и най-вече по-правдоподобно. Според една статистика, най-много изследвания, студии и сета в света са написани върху Шекспировия Хамлет. Изглежда, че тази най-голяма драма на отмъщението обогатила английски език и литература с повече думи и по-издискан слог, въодушевява, издига и държи на швек световната съвест. Ария и акта ес, жребият е хвърлен, изрича Юлий Цезар, когато пресича Рубикон, знайки, че повече не може да се върне назад.
и то случайно после присъства вече векове в латинската литература като синоним на необратимото време. Какъв парадокс! Творчеството на незвърнатата, унизена и доведена до трагичен край Марина Цветаева, днес четем в академично, прецизно, прекомерно подробно издание, ведно с черновите и дори с тълкуване на зачерпнати от нея редове и думи. Книгите живеят по-дълго от своя автор и са безусловно възмездие, което никой никога не може да заличи. Марина Цветаева за Ахматов. Тя изповядва душата си, но пише за вечното, без да създава нито един абстрактно идеологически ред. Най-вярно, като обрисува перото на шапката, ще предаде на потомците духа на своя век. За малката книга на Ахматова мога да се напишат 10 тома, без да се добави нищо към тях. След прочитане на тези редове, ни остава да се замислим, способни ли сме към съперниците си за рицарството на този Цветаев жест. ЮНЕСКО, хората, които не читат, са зверове. За да изпиташ планината, магиката на обкръжаващите пейзажи, трябва да преодолееш всяко разграничение между пейзажа и себе си. В това плътно живеене в планината започвам да усещам, че между мен и природата съществува непринудена симпатия, някаква безименна близост. Иване, ти. Ще ми се финално да се върна към стоицизма в тази книга, тъй като ми се струва, че той е доста особен. На 130 страница четем, тъгуването не ме привлича, защото е аморфно и лишено от действие. И по какво да тъгувам? По изгубената младост, по пропуснатите възможности, по неосъществените мечти, след дъжд качук, следвам правилата на живота. Когато бях млад, трябваше да се старая, да напредвам. Сега трябва да се съсредоточавам, да анализирам. Това са правилата. Всеки на свой ред със собствените си дела и съвест извървява зигзагите на лабиринта. На фона на цялата книга този своеобразен Иван Теофиловски стоицизъм се разгръща и виждаме, че той е коренно различен от хладната римска стола, която сме свикнали да четем. Той е суров тон на един Марк Аврелий, примерно, който между военни кампании се опитва да се самоубеждава, че трябва да се владее. Тук има нещо по-елинско, по-рано стоическо. Може би това е пловдивска стола в същинския си чист вид. В нея има веселост, има лекота. Стая лекота е пропит целият творчески път на Иван Теофилов в противовес на трудния житейски път. И отново, може би това е стратегията за справянето с времето. Осъзнаването, че ти живееш винаги по дефиниция с другия и се оглеждаш себе си през погледа на другия. Че цялата ти биография се състои от това наистина, колко даровити са приятелите ти, а не каквато даровитост демонстрираш ти самия. Чуди се какво ще се случи с тази наследственост и приемственост, която фигури като Иван Теофилов ясно съзнават и през целия си дългогодишен път ревностно изповядват. Защото не е тайна, че нещата в съвременната ни поезия не стоят така. Примерно, като видим портретите на дори на такива поети, които са дефиниция за бухем. Иван Теофилов говори за тях. Христо Фотев, Иван Пейчев. Дори когато се събира се такива най-чисти от чистите бухеми, разговорите гравитират около абсолютни стойности, около изкуството. В съвременната ни поезия, за съжаление, почти няма разговори за изкуство. За това какви книги следва да напишем, напротив, говори се, казвам ви го първа ръка, говори се за четене. В момента има повече публични четения, отколкото има стихотворение. Това не е ирония, това е
настоящото статукво на нещата. И, и моята тревожност по този повод не е някаква демонстрация, търсене на симпатия от аудиторията, не, напротив, аз наистина се боя, че, че тази приемственост и наследственост някъде по, по веригата се къса. Че за съжаление и поезията ни почва да следва и ефтини self-help правила на това да се сбогуваме с миналото. Обаче истинска поезия не може да съществува, ако се скъса с миналото. Ние живеем много повече в миналото, отколкото в, в настоящето. Поезия, която се оглежда много в настоящето и, и, и се прави на крак, че е в крак с времето, всъщност остарява много по-лошо. Това е въобще факт в цялата история на световната поезия. Забележете, че манифестната поезия остарява много лошо. Повечето актуални за времето си политически манифести днеска не стават за чета. Истински голямата поезия се оглежда в миналото. Истинската рефлексия се оглежда в миналото и поетическият глас по необходимост борави с миналото и ми се иска повече млади автори да, да се осланят на, на, на книги като тази. Надявам се книгата да има наистина силен резонанс сред по-младите и да получи пътя, който заслужава и реакцията, която би била подобаващата реакция. Защото ми се иска след много години да видим спомените на друг наш голям поет по подобен начин. Тъй като ще видите патос, с който Теофилов говори за, за своите литературни приятелства е неподправен. Това го прави изключително заразителен. Аз много, въпреки че съм много, много голям почитател и съм издирвал обсесивно всякакви биографични факти за поети, с които не успях да се запознаят режим. Иван Методиев, който почина трагично. Георги Рубчев, който също си отиде рано. Иван Пейчев, Христо Фотев, които отдавна не са сред нас също. От тези портрети в тази книга, които съвсем кратки уж нахвърлени с няколко уж лесни штриха, всъщност съвсем не е така. Аз научих много повече за тези хора. И мисля, че това ще се случи и с всеки от вас, който прочете тази книга. Като читател съм изключително благодарен на Иван Теофилов, че написа тази книга. И ни разказа миналото по този, по този начин. Благодаря. Шанс. Попадането ми в този първи опит за експериментален театър в Бургас в края на 50-те години за мен беше като дар от съдбата, даже повече от дар, да попадне в среда на изключително иродирани и талантливи хора, всъщност между едни от най-видните представители на българското изкуство на 20 век и рядък шанс. Достатъчен е само един Леон Даниел. Режисьорът неговия ранг се ражда веднъж на 100 години. А аз имах щастието да бъда един от неговите постоянни текстописи до края на живота му. Съдбата наистина беше благосклонна към мен. Години наред дружах с инакомислещи, почтени и интересни хора. Много от тях будиха у мен възхищение с богатата си душевност, силен талант и висока култура. Впрочем, независимо какви са били режимите, винаги имало талантливи хора. Та нали именно в тази шикотливо харчово размразяване се роди чешкото чудо в театъра и киното, което завладя света, а Полша и Съветски съюз се здобиха с петима и лауреати на Нобелова награда. В България, Бургаски театър и трите знаменити групи художници, Бургаската и Софийската, не предизвикаха ли истински художествен земетръс?
удовлетворени с ерошата на внезапен импулс на своя таинствен алфа. Старицата и морето на Хемингуей и пулсираща проза, ако се замислим за топтението на истински напиращ живот. По Иван Методиев поезията и критиката са неразделни и това придава особена прелес и мощ на стиховете му. Често попадам на текстове с неимоверно усложнено писане, за което е нужно наложително разшифроване, елитарни и пласирани с маниерност и високомерие. Към подобни текстове изпитвам неприязан и за ми дълбоко противен. Критика, която не е изкуство, е дребнава и вредна. Писателските среди бях непрекъснато принуждаван да си създавам най-различни тактики, за да бъда оставен на мира. Изгубили себе си човек и готов да се превърне в роб, в жертва. Властта е явление, което смива и обезобразява човека. Животът ми мина в очакване да се случи нещо нормално в тази страна, но всичко се върши чудовищно, безпардонно и сякаш напук, като че лицелото е най-желано, немилостиво насаждано и едва ли не превърнато в иво. Едно от нашинските нещастия е, че всеки, който систематично се появява на телевизионния екран, дори и най-баналния, се превръща в публична личност. Чита в интернет биографията на поетите като фантастични четива. Все по-често се натъквам на стихове, които като непостижими гатанки. Чета ги и се питам, обмислено прекрито с лица или непорятен братвеж. Габриел Гарсия Маркес. Боя се от критици, които биха се впуснали да обясняват и хвърлят светлина върху всичко, дадено ми от интуицията. Изкуството е недостъпно за невежи. Йосиф Мандълштам. Моите читатели са хората, които притежават моята култура. Дарбата и страданието са почти едно и също нещо. Пиша, за да съществува. Благодаря. Ако имате въпроси към Иван Теофилов или автографи, сега е момента.